He's about budget. We have also three vision. About budget, we have three vision: French and English and German. What do you think about solidarity and austerity in Europe? За бюджета има три визии: френската, английската и германската. Какво смятате за бюджетната дисциплина и солидарността в Европа? Те са две свързани неща. These are two interconnected things. Защото именно държавите, които имат бюджетна дисциплина, както България, because precisely the countries who have budget discipline such as Bulgaria, проявяват солидарност към останалите държави, като не искат повече пари. Show solidarity via the other country states. Ние искаме и усвояваме европейски фондове, които са добре за всички европейски държави. We absorb European funds, which is good for all European countries. За инфраструктура, екология, административен капацитет, for infrastructure, environment, administrative capacity. Отговаря на стратегията на всички големи държави за присъединяване на Европа. Which corresponds to every country's strategy for connecting and accessing Europe. But Mr. Prime Minister, do you have a private message to international institution financing? Имате ли особено лично послание към международната финансова ситуация? Спазването на мастрихските критерии. The full compliance with the Maastricht criteria. Която държава ги спазва, тя проявява отговорност към всички останали. A state which complies with them shows responsibility via the other member states. Thank you very much, Mr. Prime Minister. Очаквате ли днес да се стигне до решение тази вечер? Казват, че може цяла нощ да работи. Това е нормално вече за Европейския съвет като практика, така че ще изчакаме да видим това, което ще се случи и тогава ще го коментирам. И утре е ден за вас. Каква ни е програмата максимум да отстояваме като цифра в бюджета? Ами, вижте, нашата програма е била винаги обоснована на това, че България е финансово дисциплинирана държава и това го изстрада в българския народ. Второ, парите, които усвоява България от европейските фондове, отиват за инфраструктура, за екология, за административен капацитет. Това, което касае всички европейски държави. България минават 5 основни транспортни коридора. Именно това е стратегията и на Великобритания, и на Германия, и на Франция, на големите държави донори за присъединяване на Европа към Азия. Това казах сега и на останалите колеги. Сиреч, когато европейците дават пари в България, това присъединява Европа, това прави природата по-чиста, това прави административния ни капацитет като държава по-голям. Като си има предвид, разбира се, че България е страната, която най-малко дава, най-много получава, ние, разбира се, сме поставили въпрос за младежката безработица, дали би могло да ни се помогне, за от това, което знам, повтарям, но нека да мине решението, да го предизвестяваме, защото може и да не се случи. Виждате, че се отложи съвета до 5:30, течат консултации между всички държави, орязва се бюджета, безспорен факт, но целта ни е България да получи малко повече от това, което усвояваме, имаме за тази финансова рамка. За младежката безработица, ако може да бъдем включени и ние, да се подпомогне и по-нататъчната дейност по АЕЦ Козлодуй. Повтарям, много са големи споровете в Европа в момента от държавите донори и тези, които само получават. Ние ще сме от малкото, които мисля, че ще получим повече.